И така, след като се захранихме с информация, мисля, че трябва да продължим пак блица, защото 20-те минути на втората част ще мина точно толкова бързо, колкото и първата. Днес мой гост ми е Илиян Карагьозов, заместник областен управител на Варна. Добре, че има малко работа и в София, че да го откъснем в студиото. Здравейте! Здравейте, здравейте и да зрителите телевизия СКАТ. Знаете ли, исках да побеседваме по една тема, както съм я заглавил, малцинствата между бонуса и малуса на образователния дефицит. Така е втората тема. Тази пословута система, която дава, награждава и която отнема точки, нали, в, така или иначе не можахме да я внедрим в застраховането, автомобилното застраховане, защото казаха, че някакси не могат да бъдат измерени реалните параметри. Направих тази връзка не за друго с образователния дефицит, защото виждаме, че и все по-малко деца има като демографски проблем, но пък и все повече малцинствата като че ли завладяват нашето образование. Ние се стремим да ги вкараме в училище, да ги изучим, да ги интегрираме. Вие имате доста активна позиция по този въпрос. Същевременно участвате и в кръгли маси на правителствено равнище, но има и нещо друго, което е. Имате няколко много благородни инициативи за изучаване на Конституцията, на Наказателния кодекс и други такива, за които ще разкажете. Но нека да тръгнем от там. Как държавата, между другото и вчера, мисля, че или онзи ден, господин Каракачанов каза, че не му се обръщало внимание на стратегията за малцинствата. Но аз мисля, че тя още е твърде дискусионна, за да може да бъде и одобрена като такава. А пък виждаме, че краткосрочните мерки, особено тези промените, бързите в НК, дадоха съществени резултати. Вече има ни осъдителни присъди за доживотен затвор. Вече имаме едни малолетни убийци, които ще бъдат съдени като възрастни. И като че ли това започва да променя нещата. Между другото и примера в Сливен. Вече имаме влязла общинската администрация да глоби един блок и той взе да се почисти. Той е, значи, можело. Дали системата бонус-малус е валидна и за малцинствения ни проблем? Действително, сравнението, което правите в случая с задълбочаващи се проблеми с малцинствата в нашето общество, е много на място, много така в десятката, мога да кажа, защото действително държавата през последните години полага неимоверни усилия за интеграция на малцинствата. Беше създаден преди 2 години специален механизъм, който включва абсолютно всички важни институции и органи на държавния апарат за овладяване в системата на образованието на липсващите ученици. Тук, разбира се, това е публична тайна, които са главно от ромски происход. Действително, те да бъдат обхванати и интегрирани в нашето общество. Създадени са екипи, хвърля са доста голям ресурс. Вътре е включена и полицията, включена и социално подпомагане, включени са съответно и учителите от обучаващи институции от системата на средното образование. И действително, държавата хвърля доста ресурс за интегриране на тези малцинствени ученици, които, разбира се, както и вие тук споменахте, те някъде действително има усещане всъщност от една точка, че са большинство и завладяват отделни сектори. Ами вижте сега, това е сложен проблем. Това се дължи наистина на някои училища, които, така наречените училища, които са свързани с сегрегацията, където всъщност, когато мине 10% учениците, които са от ромски происход, обикновено това са училища, които са по граничните зони на кварталите, които се наблюдават в нашите населени места, следствие на което представителите на основния етос българския започват пък миграция към други такъв тип институции, следствие на което
за един недълъг период от време имаме наистина училища, които са изцяло с ромски ученици, което е вредно за тях, вредно е и за обществото. От една страна това е така. От друга, действително, дошло е такова време, че то няма вече за къде да се отлага, тъй като демографските процеси действително са неумолими и българския народ и всички ние като общество, ако не разберем, че в най-скоро време, ако не вземем крути мерки за пресичане на беззаконието, което се извършва по малките населени места, битовата престъпност, също така, ако не се вземат конкретни мерки сега и веднага във връзка дори и с помощите, тъй като се изгражда, през годините се изградиха едни навици, които всъщност изграждат така едни паразитиращи елементи на обществото, които получават само социални помощи от трудещици, а трудещици стават все по-малко, задъхва се и социалната система. И действително тези хора трябва да бъдат накарани не само да получават помощи, както е сега, но и да работят. А това всъщност държавата ще го направи наистина с решителни мерки. Както и вие казахте, това ще включи, разбира се, тези представители на тези малцинства, които не се съобразяват с държавата, с нейните правила, да бъдат наказвани и поставени на мястото им веднага и безкомпромисно. И виждаме, както и вие казахте, че това действа. Всяко ето, например, в конкретика, в Пловдив днеска са заловени 64 елемента, предимно от ромски произход, с множество висящи дела, даже по повод на едно криминално деяние на малолетни. Но се вижда, че когато държавата иска, институциите могат. Дали този дефицит в моженето е характерен? Защото с делегираните бюджети на училищата учениците се превърнаха в бройка, в цифра финансова, която обвързва се с помощите, които се дават на родителите, с прихода за училището и вече на някое много по-задно място остава образованието и смисъла това те да бъдат наистина образовани. Няма ли да има този дефицит? Какъв е контрола? Държавата и във ваше лице, нали, в смисъл такъв като така местни управляващи и наблюдаващи дейността на общините. Как го виждате този процес? Не отиваме ли към една бутафория? Сега, тук наистина въпросът ви е много на място. Много на място. Аз действително отговарям за ресор образование. Ресор образование на територията на Варненска област и действително имам така поглед и виждане върху процесите, които текат в нашата област. Именно за това създадах първия в България областен съвет по професионално образование миналата година, ноември месец, тъй като действително се задълбочава проблема с професиите и професионалните паралелки, които се избират от училищата и по които се обучават учениците. Защото ако искаме именно да интегрираме тези хора, ние трябва да ги научим на определени професии и те да работят, за да излязат от това своя маргинално настояще, което ги кара да извършват именно и престъпления. В този ред на мисли аз съм разпоредил определени действия, които, разбира се, аз мога да отговарям за територията на Варненска област, ще бъдат извършени, защото действително се забелязва, че държавата от една страна полага всеохватни грижи за интегриране на тези малцинства, но е публична тайна, че те всъщност не полагат и достатъчно усилия да се учат в училищата, тъй като този процес е пак учебния процес. Учебно-възпитателния процес, той е двустранен. И най-добрата държава в света не може да накара никой на сила да се образова и да работи, ако малко и той самия не иска. Така че публична тайна е действително, че към тези ученици има едно снисхождение.
тези ученици всъщност преминават в по-горните класове с едно доста слабо ниво. Те трудно и посещават и занятия. И излиза така де-факто, че колкото и така странно да звучи, но реално в голямата си част, пак казвам, в голямата си част, разбира се, от тях има и съвестни добри ученици, но в немалка част тези ученици всъщност не заслужават дипломите, които получават, както и за средно образование, за така, че всъщност на тях им се подаряват тези дипломи, което от една страна е несправедливо. Разбира се, предвид занижените изисквания към тях. Разбира се, пак казвам, това е публична тайна, защото разбира се, тези процеси, те са установими, видими, разбира се, трудно доказуеми, тъй като в нашето образование по документи, по принцип, всичко е наред, но по резултати нещата се разминават доста. А добре, защо когато отидат в Германия, в Австрия, в Испания дори, в Белгия да не говорим, тези наши съграждани се вписват в социалната система, започват там да доят социалните фондове, но пращат децата си на училище, защото такава е социалната система. Децата започват да учат, защото няма къде да ходят. Ако реално погледнато не се образоват, тогава има мерки и между другото не случайно реват, че им се отнемат деца от социални грижи и така нататък. И в един момент тези хора, като идват тук и започват да критикуват нашата система, вместо действително да пренесат този опит, който имат там. И другия ми въпрос е много съществен. Защо правителството, макар че има целия ресурс, не може да намери диалог с религиозните общности, например по закона за социалната помощ, който между другото прераства в така наречения закон за джендеризма, така наречения закон за социалния произвол на социалните работници, за отнемане на деца и на други такива неща. Аз лично четох много пъти този закон, не намерих много от твърдяните неща, но липсва диалог, липсва разяснение на процедурите, на механизмите, на социалната помощ, която се осъществява през закона, вече на спиращата социална помощ, благодарение на това, че за пореден път стопирахме закона. Как да си обясним тези процеси, които са взаимосвързани? На Запад действат подобни закони, тук се мъчим да вкараме този механизъм в действие, а имаме съпротива. Както на гражданството, така и на религиозните общности. Ами вижте сега, вашата констатация е много, много точна. Действително, нашите закони са добри. Напротив, даже в това отношение мога да кажа, сегашното правителство направи много, тъй като то създаде освен ново законодателство, промени и старото, но сега трябва да кажа, че специално този проблем с малцинствата, той е бил затлачван, по него не се е работил от десетки години, следствие на което сега вече има едни горчиви плодове, които береме. И правителството, макар и опитвайки се да прави доста, резултатите му не се виждат, тъй като вече има една тенденция. Вече имаме една посока, в която се развиват тези вредни последици, но само тук мога да добавя, че тази посока действително правителството с промените в законодателството, ето са започване на учениците, нали, което е за 4 годишните, нали, започват на 4 години учениците, всъщност включително, ами вижте сега, ви сте много прав, защото държавата, налагайки тези правила, може би тук, за разлика от Западна Европа, се действа по-колебливо, как да кажа, административно-наказателните разпоредби са по-леки. Всъщност, публичната тайна е, че актовете, които се налагат на родители, които не пускат децата си на училище, са реално несъбираеми. Абсолютно. Нямат този превентивен ефект, който би трябвало да имат.
И но, действително... Но на Запад всички тези права се обвързват и с услугите, които дават общините, и с изборното право, ако щете, и сред други такива ограничения, които те принуждават, освен финансовите, защото те казват, ами ние нямаме пари, каквито и пари да ни наложите, се е тая, като глоби. Но като че ли, ние дори не искаме да опитаме в това отношение. Какъв механизъм да изберем? Ами аз мисля, че тенденцията сега, пак казвам, не се вижда, но специално това правителство се опитва да промени тази тенденция, но тя от 30 години. Безспорно. Тя не става от днес за утре, а мерките, които са специално за преодоляване на тази дезинтеграция, на тези малцинства, резултатите идват бавно. Резултатите идват бавно, тъй като имаме вече едни поколения, които са израснали в тази среда. Те са научени само да използват социалната система. Включително и не си знаят и задълженията, които трябва да имат към обществото. Но във връзка с това да си знаят задълженията, вие сте един от пионерите, въвели в училищата изучаване на правото във връзка с наказанията. Разкажете повече за тази инициатива. Да, тази инициатива всъщност тя основно е свързана с престъпленията, които са свързани с корупцията, с икономическа полиция, съвместно с икономическа полиция Варна. Ние през трета учебна година имаме една така уникална дейност в област Варна. Обикаляме всички училища на областта, заедно с полицаите, изнасяме презентации за добри практики и противодействие. И всъщност тук е много интересно да се каже, че този тип престъпления са свързани и с резултатите и дефектите, които се получават и в обществото. Крайна сметка бедността, изолацията и сегрегацията. Всички те са по някакъв начин... Как реагират децата? Интересна ли им е темата? Сега темата е действително интересна. Провеждаме разпалени дискусии с тях, независимо от техния, между другото, етнически происход. Трябва да кажа дори, че в класове, в които има повече ромчета, дори понякога се получават по-задълбочени и по-интересни дискусии, откъдето няма чак толкова деца с такъв происход. Но вижте сега, обобщение не можем да правим, но така или иначе това растящо наше малцинство, предвид демографския срив, който имаме в страната, ще трябва действително да полагаме максимални усилия, включително на държавния апарат, за неговата интеграция. И то трябва да разбере и трябва да бъде показано, че ако не спазва правилата, съответно ще бъде санкционирано и то много строго. Благодаря ви много, че бяхте мой гост. Надявам се, че ще използвате студиото и за други така беседи, които можем да направим в тези области, които са приоритетни за разбулване, уважаеми зрители. Развитието на малцинствата, развитието на ислямските общности и групи в страната. Между другото, в един друг път ще си говорим и за различните религиозни етноси на територията на Варна, защото те там, между другото, съжителстват няколко религиозни групи, за което ще се радвам да ми гостува господин Карагьозов още през годината. Благодаря ви, с най-голямо удоволствие. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Продължаваме инициативата, очаквам вашите писма, включително да знаете, че сте гости в студиото. Заявка за участие, разбира се, има заместник областния мюфтия господин Карайбрахимов, който в скоро време ще ми гостува, непременно иска книгата. И друго нещо, което искам да кажа, че на моя добър приятел Стефан Бодуров ще изпрата книгата специално. И на тези, които са ми пуснали писмата днес, също с посвещение. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен и с моите гости. До скоро!